Дюпон растителна защита представи в село Тръстеник земеделска кооперация Зора с председател инженер Росен Коев на портфолио съвместно с Пионер Семена растителната защита в Царевица и Слънчоглед с доказана ефективност. Всеки от гостите на събитието можа да види колко добре са се справили топ хербицидите Principal Plus и новия супер боец на Дюпон Риго. На тях се дължи чистия посев от Царевица, расла от най-ранен етап без конкуренцията на плевелите. Искам да се спра по-подробно относно техническата част и приложението на тези хербициди. Започвам с Риго, най-новото оръжие на Дюпон растителна защита за борба с плевелите в Царевицата от смесен тип, т.е. продукта е срещу широколистния и житния спектър от проблемните плевели в Царевицата. Трикомпонентен хербицид с съдържание на мезотрион, никосулфурон и римсулфурон като активни вещества. Продукт, който се така отличава като предимства основно с изключително висок спектър на контролирани плевели, който се обославя именно от доброто взаимодействие, добрия синергизъм между тези три активни вещества, които изброих. Друго предимство, аз и колегите от Дюпон отчитаме също и изключително добра селективност спрямо царевицата. По този показател Риго определено превъзхожда съдържащите дикамба комбинации за смесено заплевеляване в тази култура. Като допълнително предимство за Риго бих вметнал и неговото изключително добро бочено действие срещу широколистния спектър от проблемите плевели в царевицата и по-специално искам да обърна на внимание на един изключително упорит плевел и доста труден за контролиране от конкурентните хербициди на пазара, а именно черно куче грозде. Риго, както и Principal Plus, са хербицидни комбинации, които се отличават с това, че са едни от малкото, които съдържат две активни вещества, насочени срещу житния спектър. Това са никосулфурон и римсулфурон. А уникалното при тях е, че двете активни вещества, така да се каже, нанасят удара в различен времеви интервал, което обуславя един по-широк прозорец на хербицидно въздействие, което е гаранция за сигурен успех спрямо житните плевели в царевицата. По отношение фенофазата на културата, продукта се препоръчва, регистриране и го препоръчваме от 2 до 8 лист. Тук на това поле Риго беше внесен в регистрираната доза от 33 грама в фаза на царевицата от 5 до 6 лист. Предлага се на пазара Риго заедно прилепител Тренд, който е включен в цената на хербицида. Препоръките ни са при 0,1% разтвор на прилепителя. Principal Plus, за него можем да кажем, че той е един изпитан, вече и така добре наложен хербицид за смесено заплевеляване в царевицата на пазара. Отново той бе приложен от 5 до 6 лист. Казвам от 5 до 6, тъй като тук са заложени голям брой хибриди и понеже са в различна ранозрялост, в момента на приложение на хербицидите, хибридите бяха в различна фенофаза, която вървеше от 5-6 листа на царевицата. Тъй като този хербицид съдържа дикамба в него, вече прозорица за приложение е по-скъсен. Регистрацията и препоръките на мен и моите колеги са за приложение от 2 до 6 лист на културата, тъй като внасянето на дикамба в по-късни фази от посочените крие опасност за самата култура. Отново трикомпонентен, отново изключително селективен спрямо царевицата, с изключително широк диапазон на контролирани плевели. При него дозата е 44 грама, отново с партньор прилепител Тренд 0,1% разтвор. По отношение внасянето на хербицидите в царевица, по отношение на фенофаза на проблемните плевели, нашите препоръки са фермерите, които ползват нашите продукти да се стремят хербицидите да бъдат внесени в по-рано развитие на проблемните плевели. Т.е. плевелите да са в по-малка фаза, тъй като при това положение те са по-силно чувствителни на активните вещества и респективно контролът е по-добър. Въпреки че в редица опити и
при посещения при нашите клиенти, аз и колегите сме установили, че и Ариго и Принципъл Плюс се справят изключително добре с плевелите в царевицата и при малко по-напреднали фази от своето развитие.